шефа пристига. Моля, направете място, място. Отред мен да се настрани, шефа е тук. Направете път на шефа, на шефа. И учете се от шефа, от шефа. Как се прави пачки, пачки. Кеш, кеш, автомат. Шефа е тарикар. Шефа много бачка, бачка, бачка. Жените нощите ги мачка, мачка. Той е шефа, прави си кефа. Работи денонощно и прибира им бюджета. Шефе, покажи им, че си цар. На щатите в Европа ти си господар. Била ти е паде всекаква багнота. Хвърли, хвърли ти голям е оборота. Направете път на шефа, на шефа. И учете се от шефа, от шефа. Как се прави пачки, пачки. Кеш, кеш, автомат. Шефа е тарикар. Шефа много бачка, бачка. Жените нощите ги мачка, мачка. Той е шефа, прави си кефа. Работи денонощно и прибира им бюджета. We'll be right back.
arkadaşı. Bastır gaydava kutka. Yavaş, yavaş. Не е важно кой скарва парите, важно е кой ги разпределя. I'd climb every
that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. Thank you.
да бъдете един за хора, дете, добра дума и нещо вас. Преди да пристъпим към подписването на акта за граждански брак, е необходимо просто да потвърдите вашето съгласие. Пред мен, като представител на държавната власт, присъстват на вашите свободни свидетели, родители и гости. Вероника Асенова Атанасова. Съгласно ли сте с бъдещите граждански брак, с Кирил Георгиев Пощаков? Смели, оттайте се един друг.
Yeah.
Oh,
gözü koyma kolay. Vay vay gözlerin çok var. Vay vay. Thank you.
Thank you.
snaga sam. Hey, yo, what?
Go!
Ide ga. Thank you.
başına biniyorum. Telefonum başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum. Aşkını severdim. Seninle en mevsim bir bahar oldu. Seninle seneler oldu, şükürler olsun seninle. Ben bir rüya sanmıştım, seneler oldu, şükürler olsun seninle. Yaşamı patron Coco. Бащата подарява на булката 100 лева, майката подарява 100 лева също да са живи и здрави, койни целувки. Не знам брат, какво става с тази маса. Минава кума Милко. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. 1000. 1100. 1200. 1300. 1400. 1500. 1600. 1700. 1800. 1900. 2000. Добре. 2100. 2200. 2300. 2400. 2500 до сега комицата. Един кючек от оркестъра. Ешаме Люко! Thank you.
3. 300. 3200. 3300. 3400. 3500. 3600. 3700. 3800. 3900. 400. 4200. 4300. 4400. 4500. 4600. 4700. 4800. 4900. 5000 лева дарява Милко. До тук. Кума. Айде ги кавазор на Емилковски. Яшаме Милко. Шефа, шефа!